Здравейте, вие сте с подкаста IC Talks, аз съм Майя Бойчева. Победителите в DigiTalk и A1 Awards са вече ясни и това са SwipeBG, платформа улесняваща обратното изкупуване на използвани смартфони, AgroVar, които представят решение за изку... с изкуствен интелект за селското стопанство и решението за мултибанкинг на Инвестбанк, Специалната награда на организаторите получи приложението Foodobox, което спасява непродадената храна и се бори с този социално значим проблем. В инициативата участваха над 60 проекта, 51 от тях достигнаха до фазата да бъдат оценени от журито, а 10 до финала. В рамките на няколко епизода ще представим победителите, като започваме от Агровар, които станаха първи в категорията стартъп и днес ни гостуват Константин Хагалампиев и Борис Коев. Двамата са основатели на стартъпа Агровар. Здравейте и честито! Благодарим! Здравейте! Много ни е приятно да сме тук. Как се чувствате като победители? Чувстваме се страхотно. Наистина на всякакво, на всички тези награди, на които участваме и получаваме, получаваме тези признания, това за нас означава, че наистина работим в правилната посока и че не само клиентите ни оценяват това, което правим, а всъщност се забелязва от доста по-голям кръг от хора, от медии, което само по себе си дава много добавена стоеност и за индустрията показва на млади хора, че а, всъщност ако имаш а, много, дори абстрактна идея, има начин да я осъществиш и тя да има бъдеще, да има развитие в България, дори и да е в много консервативен сектор, като земеделието. А, наистина тези, тези награди за нас най-важното е това, че достигаме до все повече хора, все по-разнообразни хора интересуват се от нас, комуникираме, успяваме да, да се развиваме и ние като, а, нали, и като личности, и като, като хора фокусирани в, в тази индустрия. Наистина това е, това е може би най-важното. Не самата награда, а вече това, което получаваме от, от ивентите, от контактите в последствие. Как създадохте старта? Откъде тръгна идеята? Тръгна от тераста на моят студио в Люлин. Да, като повечето така стартъпи на една маса в едно студио в Люлин. не знам дали повечето стартъпи са тръгнали от Люлин, но да кажем от малък апартамент. Там на компютрите с бегла идея, обаче пък с така много желание. така, в началото на COVID, а, всъщност проекта беше доста приятна. Та, на, на, на терасата имахме много приятна глед към Витуша, което така се беше даваше просторна не само на, на погледа ни, но и на, и на мисленето ни. А, разбира се, като идея сме започнали много по отдавна по отношение а, на а, така, моят бекграунд в а, земеделието. Така, Uh, и това, което сме си коментирали с Константин през цялото време, откакто се познаваме, още от 2014 година, uh, като той е идвал и uh, при мен на гости в, uh, в, родния, в родното ми от Търстеник, uh, където uh, там моето семейство, всъщност uh, вече баща ми от повече от 30 години се занимава с земеделие. И така, винаги му е било интересно, но така посоката към а, това, което всъщност в момента правим, така дойде доста по-късно. Ако мога да направя един паралел, до през 2015 16 така колкото по иновативна или нова обработваща техника разполагахме, толкова по-инновативно да за мен беше стопанство, което в последствие се промени, но, всъщност на 180 градуса. А в момента, колкото по-малко работим земята по отношение на обработки, колкото по-малко изкуствени продукти вкарваме в нея, толкова тя, по, а, в дългосрочен план, толкова по-би се отплащава. Та да, всъщност, и, е, да, в АгроВАРС занимаваме с точно това да направим нещата много по-достъпни за клиента по отношение на разбиране на тази технология а, или тези иновации, да ги наречем, които така. Някои от тях са старо, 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 забравени, други са съвсем нови, така в резултат на, на науката, която а, така се ориентира покрай това, че почвата вече официално според Европейския съюз и не само в глобален мащаб е а, невъзобновим ресурс. И т.е. ни трябва все повече да се фокусираме върху нейното опазване, подобряване, а, тъй като това, това си е една екосистема, в която колко по-добре се грижим за нея, толкова повече тя ще не се отплаща дългосрочен да план. А какво представлява самото решение, което предлагате? Самото решение е един AI базиран софтуер, който изчислява голямо количество агрономически данни от почвени анализи, климатични данни и данни за самата работа на стопанството. От информацията за почвените анализи Решаваме, всъщност, направихме си собствена скоринг система за за, почвен, за качеството на почвата и оттам преценяваме, кои са най-належащите проблеми, към които трябва да се фокусираме в самите почви, и софтуера дава препоръка за микс от покривни култури за зеленото рене. Знаем, че всички растения имат някакъв ефект върху почвата. Комбинираното използване на, на, на различни растения понякога има мултиплициран ефект от гледна точка на отблъскване на неприятели, структуриране на почва, а, привличане на, на полезни а, било насекоми, полинатори а, или а, микроорганизми, пак, а, така, които ще са в полза за последващите растения, които ще бъдат заседени, заседени на почвата, а, на полетата и от, а, от, от, от там всъщност Идеята за софтуера дойде от това, че видяхме, че няма таргетирани решения индивидуални. Всичко, което се предлага в момента на пазара е просто дават ти, дават ти някаква информация, която ти не знаеш конкретно какво значи тя за, за твоето стопанство, за твоите почви, за всяко индивидуално поле. Има страшно много услуги, които ти предлагат информация. Информация се събира и от машините и от а, климатични източници, а от а, сателитни източници. Но тази информация ти не знаеш как да й предадеш контекст. Как да и предадеш контекст дали ще е към регенеративно земеделие или към нещо друго анализите от, резултати от почвени анализи също просто идват едни големи таблици с резултати, които, примерно, ако ти направят на те пълна кръвна картина, ти пак ще видиш една голяма таблица с резултати, и без реално, да знаеш какво е. Да знаеш какво е нали? и, и, и реално ти няма да знаеш дали имаш нужда от повече магнези или, или от нещо друго. Това, ти рекламират, ако дойде продавача ще го рекламира. Добре, ти ще си го купиш и не знаеш дали всъщност имаш нужда от това, колко имаш нужда от това, дали то се освоява в организма ти добре или не. И всъщност от, оттам тръгнахме с идеята, че трябва да правим индивидуални решения и единствения начин да можем да калкулираме и да анализираме това количество информация, което има а, за всяко поле за всяко стопанство в днешно време е чрез използването на AI. Просто няма как няма такива експерти, ще отнеме страшно много време на един човек да анализира цялата информация за, на, на такова детайлно ниво. Плюс това времето в земеделието е доста оскъдно. Трябва да, се, трябва да се работи с, с, с конкретни решения в конкретно време, за да може работата да е ефективна, особено в големите стопанства. Там логистиката е изключително важна. Всичко да се случва на време може да рефлектира в крайния резултат, в добивите много, съответно и в джоба на, на хората. Така че, може би от там тръгнахме като, като главна идея. И откъде черпите, откъде самия софтуер черпи данни? Откъде ги събира? И софтуера черпи данни от различни провайдери. Това, което ние надграждаме, е всъщност точно а, начина на събиране на информацията, начина на обработка на интерпретиране, което е, което е изключително важен, за да може този алгоритъм а, да работи, защото а, всички знаем, че алгоритмите и компютрите разпознават ноли единици. Вече от нас зависи ние как ще ги подредим, така че това да има реален, реално предложение за земеделеца. Константин е много прав по отношение на това за времето в земеделието. Вчера е рано, утре е късно, всичко трябва да стане днес. Представете си един земеделец, ако трябва да обработи данни за климата за 5 години назад, по, по часово. Това са стотици хиляди точки за най-различни показатели най-лесно е да каже, и това е най-често, най-честия случай, аз до сега съм го правил по този начин, за мен това е, не мога да го свърши това като работа, така че благодаря. та ние прескачаме тази крачка, т.е. ни даваме вече готовия резултат и не само, а, съответно, алгоритъма се адаптира с, с данните, които събираме и от площите на стопанствата, с десетите култури. Тоест не, може, не, а, не е просто да направим едно изчисление на база на това, което събираме, алгоритъмът постоянно се учи. А, затова да дава все по-добри препоръки, съответно да знае къде се намират решението, което сме предложили на стопанството, спрямо на останалите стопанства. В съпоставими условия, вече в последствие с натрупването на почвените данни, това как се е отразило, тъй като много е важно всъщност земеделецът да знае какъв ефект ще има от зеленото турение, Т.е. това е информация, която предоставяме в нашите препоръки. Какво означава това? Не знаем кои, кои растения са подходящи, както за неговите почвени и климатични условия. Кои растения а, биха засегнали тези дефицити и всъщност, как, как биха ги засегнали? А, което е изключително важно за един земеделец, а, всъщност данните вече да имат и някаква метричност, не просто а, количество. Имате клиенти в България или само в България, в чужбина? Как са нещата? За сега само в България, mm -hmm. а, но работим с над 100 клиента, малки и големи. За, за покривните култури и от началото на годината вече записваме стопанства и за въглеродната програма, като сме записали над 30 стопанства, които обработват почти 400 000 декара, което е супер. <laughs> така, а, мислим, че до края на годината ще можем да ги, да ги отвоим и а, доста добре се приемат и нали, цялостно решението, така хората не ни виждат като агресивни продавачи на продукти, а, отиваме и даваме реална добавена стоеност за тях и за стопанствата им. Вече те преценяват дали да ги вземат предвид. А, и много често, дори когато сме на среща с, с някой, той звъни на, на, на някой неков познат, примерно съсед, друг, друг земеделец и ни препоръчва, така че за сега органичния маркетинг при нас работи, работи много добре. Което само може да ни, да ни радва. Това е най-добрият начин за, за работа. Аз бих добавил, че а, това технологията, в която изграждаме, и това, в което се фокусираме а, във връзка с а, това, което каза Константин за Валеронната програма, не всъщност а, тъй като методиките за сертифициране от а, земеделие на въглеродни кредити са основани основно на резултатите. Тоест, а, а, от една страна ние предоставяме данни за почвите на стопанствата, нещо, което те са пренебрегвали дълго време, точно поради тази причина, че всъщност а, за тях, а, те не намират полезност на, тази, на тези данни, които всъщност струват и немалко пари. А, тоест, ние вече им даваме контекст на данните, които събираме, информацията, която събираме за стопанството и това нещо, вече когато мине през призмата на технологията и на нашия AI, всъщност дава много повече ползи вече и към секвестрирането на въглерод, което всъщност за тях и носи повече сертификации. Така че се получава една синергия между процесите, които, процесите на, на технологиите, процесите на еко, почвената екосистема и вече съответно това има и финансов резултат за нашите клиенти. Мисля, че това може би е така уникалното, което предлагаме, тъй като има и други компании, които правят, се занимават тази сфера с сертифицирането. А как се справяте с консерватизма в земеделието? Споменахме го в началото на, на разговора. Не са ли сълскостопанските производители все още твърде консервативни, за да приемат технологиите? Консервативни са. Това, може би, което е много важно а, за, за други стартиращи компании в сектора е първо да намерят а, пазарните лидери. Тоест, хората, които си купуват първата праскачка, излязана на пазара, първата сеялка с нова технология и така нататък. Инфлуенсерите. Инфлуенсерите, <laughs> така. Казвам по-неконсервативно. <laughs> та, ние се фокусирахме върху тях. А, по този начин те обличат покрай себе си. Това е принцип, който работи не само в България, може би в цял свят. А, може би не само в земеделието. Ако трябва да съм откровен, винаги е така. Инфлуенсерите винаги повличат останалите. Първите, които ще тестват, ще пробват, ще кажат обратна връзка. Но говорим за качествените Нали да. Реалните, иновативните хора, които не ги е страх да пробват, не ги е страх да рискуват с нещо ново. И когато е представено по правилния начин нещата наистина, наистина, се случват. Имали сме наистина доста така срещи, които са едно, че си срещнал стената и ти трябва просто да буташ, да буташ два часа обясня. Значи първо два часа слушаш, после два часа говориш. <сък> ти докато, докато първо ти споделят а, всичките проблеми, как нищо няма да стане, след това ти обаче започваш малко по малко да ровеш, да буташ, да обясняваш как а, нали, нещата не са точно така, как нещата може да се случат и вече след четвъртия, петия час, който си говорим и сме изпили няколко и няколко води а, и, и стигаме до един консенсус, че всъщност да, може и да има светлина в края на тунела и нещата пак се случват. Така ние сме доста напористи, <съща> така да се каже, защото наистина вярваме в това, което, това, което правим. И ви вярваме не само защото. Ние, нали, не е само идеята ни да го продадем, а ние вярваме в технологията, вярваме в науката, която сме сложили зад тази технология. И че това е наистина бъдещето на земеделието, не само в България, вече на доста високо ниво се говори. Регулациите започват да се насочват в тая насока малко по малко. А, нали хубавото е, че това нещо ще е процес, който ще продължи доста време. То няма как да се случат нещата от днес за утре. Въпреки, че главният скептицизъм на хората идва от това, че си мислят, че нещата трябва да се случват от днес за утре. И им са представени по доста трудно, така по сложен начин. Опитваме се да симплифицираме малко и не съм да им ги представим като процес който трябва да се случва градивно, за да се случва устойчиво. И заради това мислям, че имаме така успех. Аз бих добавил а, това, което ти каза, че а, всъщност това е до, до голям степен породено от а, индустрията, която вече завладява земеделието на изкуствени торове, да. на изкуствени препарати, <laughs> където ефектът е моментален, да, да, при едни подходящи условия и може би така хората са свикнали всъщност, да виждат а, а, прилагаш и има ефект. Не прилагаш, Моментанно, няма ефект. Да. да, точно така. Въпреки, че вече е напоследък доста, че се появява ефекта, прилагаш, има лош ефект. Да кажем, че ние сме като едни нутриционисти за, за почвата, нали? Не предлагаме, анаболи, които веднага като ги сложиш, имат ефект, обаче в дългосрочен ефект всичко се предсаква. Кажем, че ние сме така треньори, нутриционисти, малко по малко, така, подготвяме почвата за Олимпиада. <laughs> и процесът на всяко място е различен. На всяко поле процесът може да е различен, обаче ние имаме подхода, имаме стратегията, имаме нужните, а, нужните подходи, така че навсякъде да, да имаме индивидуалното виждане и да, да, така да насърчим всеки да тръгне в, а, в тази посока. И така, да, мисля, че има успех. Технологиите в замеделието, освен изкуствения интелект, който. Реално използва вашето решение. Какви други технологии можем да видим и ще виждаме в земеделието? Ами откровено казвам, земеделието по отношение на технологии е доста напредничав сектор. А тъй като земеделието е може би една от най-важните индустрии за съществуването на човечеството. Все пак всички са храним. Можем без дрехи, но не можем без храна. А, да сме, в пак, отзем, стига да отзем. не сме в Сибир. Да, дрехите пак от земеделие идват. Между <съсъщ> <същ> <На, същ> другото, да, до голяма to, че... степен, да, да. Да, вълна, как те да я е да. да. доста години, а, така е една аналогия, която бих, бих, дал, ако смятаме, че а, Google Maps и телефоните, които разполагаме с, ня... с доста добра точност. А, нали, там точността е до 5-10 метра, вече в зависимост от това обхвата и преноса на данни. А, нали, спрямо клетката, където сме се закачили, а, то в земеделието отдавна съществува технология с прецизност на, а, на геопространствена информация до 2 см. Тоест, това, което дава, дава данни, сателита дава като данни, Машината го изпълнява с точност до това 10 см, което е изключително висока прецизност. Не съм сигурен дали има, да не влизаме в така немирни тематики, но дали има устройства с такава точност за поразяване. Така че доста напреднича в сектор е, данните не са нещо ново, може би затова е, така, влизаме в най правния момент с с това, което правим с изкуствен интелект, защото от дълго време има сателити, които събират данни за развитието на растенията, за климата, вятъра, валежите и, и, и редица други устройства, по които събират информация, сега че правилно казвам, телематика на, на машините, където можеш да следиш в реално време тракторът с какви обороти върви, какъв разход на гориво дава. Нали до така степен са се развили нещата. Съответно има и платформите, които да събират а, тази информация а, и да дават някаква някакъв обратна връзка а, за това колко ти е ефективна машината, колко часа е работила а, в реално извършена операция на полето, колко часа е в транспорт, колко часа е стояла. Така че бих казал, че земеделието е изключително напредничав сектор, като стигнем и до хардвер, а, че всъщност вече се оборудва машини, които да ти правят почвени измервания, на, да буквално да картират цялото поле с точност до, т.е. с мащаб 50-50 см на хумусното съдържание, оплътняването на почвите. И стигнем до там, че всъщност имаме самонивелиращи се машини, в които нали, няма нужда някой в реално време така, да се я настройва, ами тя сама, а, спрямо терена, си да, да имаш така, един добър комфорт а, не само на работа, но и на сигурност на тази машина. Защото, представете си, а, с сумите, които за се дават за тази техника, от порядка няколко стотин хиляди до милион а, евро. А, нали, това нещо да се търкаля надолу по склоновете, <laughs> съответно и да бъде повредено. Така че бих казал, че е доста напредничав. А, аз ще да добавя последното нещо, което видяхме е една фирма, която прави машина, която е с заменяеми ам, Примерно може да стане от а, трактор на комбайн, на праскачка, т.е. да не трябва да купуваш няколко различни машини а тя да има различни звена, които автоматично, тя първо, е автономна, самата машина, да могат да се заменят и по този начин да първо работата ти е стане доста по-оптимална на място, ъм, разходът ти е стане доста по-оптимален. Тоест, това са различни части, които се свалят, прибавят. Тя, тя като се. Точно така. Тъй като в момента е комбайна, една отделна машина, може би тя това е прави най-скъпата, защото тя единствено прибира продукцията. Докато, един трактор, много малко. Точно така. Докато един трактор може закачиш сялка, торачка, пръскачка, различни агрегати, които прави много по-ефективен като разход самата машина. Та да, това е, това е така най-новата разработка, Тоест .е. да имаш една машина, за, за да мога да правиш всичко. Да, това, това, наистина, това е едно от нещата, което нас нали, доста, ни, доста ни, хайпна, защото е, е голям, голям, напредък в оптимизацията на хардуера. Нали, въпреки, че той върви доста, доста напред. Това което, това, което видяхме и през последните 10-15 години, нали, Precision Agriculture, е точно Фокусирането в събирането на, на данни, все по-прецизни машини, за нас бъдещето е в анализирането на тези данни. И в даването на, на прецизни решения. Сега вече имаме данните, сега вече какво значат на индивидуално ниво. Иначе от към хардвер и дроновете страшно много се развиха. Мен това, което ми направи впечатление, е, че вече се използват за най-разнообразни цели. От а, полиниране на растения до картиране, до, до всичко. Даже един пример в Штатите най-големият производител а, на ябълки и круши, най-голямата най фирма, така, която занимава с овошки в Штатите, е направила договор с един стартъп, който се занимава с, точно с а, полиниране чрез дронове и са си увеличили добива с 30%. Което е наистина супер те вече не трябва да разчитат на пчели, а всичко може да стане супер прецизно с дронове, което, което си е така. Напредък и е доста интересно. Мен по мен беше много интересно. И залагам, повече на естествените решения, тъй като пък а, а, нали, те имат много различни ползи. В някои случаи те просто са а, трудно изпълними, но така в масовия случай има. Да речем в зърнопроизводството, където нещата са също изключително механизирани. Там всичко е на, на открито, няма заграждения, т.е. всичко диво има достъп до тези места. И, и за нас е много важно това, като екосистема да работи в, на, на зона, т.е. На, на, на локация, не, не само на поле. Каква предстои от тук на сетне? За вас за вашия стартъп? Предстоят доста интересни неща. Тази година така, имаме доста, доста интересни неща планирани. Надграждаме софтуера с допълнителна информация за органични продукти искаме да вкараме към препоръките доста ноу-хау за, за органични торове, органични подобрители на почвата, за да може с а, същата точност, която даме препоръки за покривните култури, да можем да, да таргетираме и, а, и това също, защото мислим и виждаме, че това е пазар, който те първа ще се развива в, в България. Използва се, но пак а, липсва точността и прецизността на използването на продуктите. А, това може би идва от това, че самото предлагане в България е, за нас е много малко. Няма така утвърдени големи фирми, които да, да правят такъв тип а, таргетирани продукти, за разлика от други европейски държави. В контакт сме с а, няколко производители на доста разнообразни качествени продукти в Европа. Ще правим тестове на полет тази година, за да видим реалните ефекти и в комбинация с покривни култури и вече ще, ще, ще апгрейдваме а, и скоринг системите, и софтуера, за да, за да може да дава прецизни резултати и за това. Идеята е, че това са специфични продукти, които, да кажем, ако един азотен тор, идеята му е просто да сложи азот в почвата. При органичните продукти, те имат много различни действия. Вече спрямо райони, спрямо типове почви, т.е. вече при много променливи, такъв тип продукти имат различна ефективност. Не искаме, не създаваме система, разбирайки... Ефекта на самите продукти, когато събираме данни от полетата, не да можем да съпоставим, т.е. имаме такъв проблем на тези полета, тези продукти решават тези проблеми на такъв тип полета. И да ги съберем просто. Вече че са абсолютно таргетирано, а, таргетирана препоръка за стопанството на ниво поле. Дейността ни предполага и предразполага по-скоро към а, доста различни партньорства, с, а, включително и с а, други агрите компании. Така с една американска започнахме а, съвсем наскоро. Те така нас препознаха също като ед еднакво мислещи а, хора. А, те се занимават с а, микробиални анализи. т.е. ние сме първите в България, които предлагат и то на такова високо ниво. И какво представляват тези анализи? А, тук вече изследваме на база тази, тази екосистема в почвата, която не се вижда с просто око, микроорганизмите. Ще можем да вникнем в биоразнообразието в почвите, но тази компания пред, а, предлага нещо повече. Тя всъщност на, на базата на, на това, което те са намерили като видове и биоразнообразие, те а, изчисляват и ефекта им в различни процеси. Тоест, ако са Стандартните конвенционални агрохимични анализи ние можем да видим резултата от тази екосистема. Дали имаме достатъчно налични минерали, структура и така нататък. Като, като, количество. като количество. В момента с чрез, тези анализи ние ще можем да вникнем в самите процеси. А, би казал вече с хирургическа точност, мога да работим на различни полета. Извън България, гледате ли? Ами да, от миналата година установяваме контакти в Унгария се оказа, че е доста, доста подходящ пазар за нас и има доста така, интерес към нови технологии. Тази година началото на годината бяхме на най-голямото изложение Агромаш в Будапеща. Така, доста добре ни приеха. Говорихме с потенциални партньори. Направихме над, над 10 срещи, което, което беше супер. Видяхме, че наистина пазара е много подходящ. Но определено, да, Унгария, Румъния, Словакия, това са пазарите, които гледаме за сега. Надяваме се, че до година ще имаме възможност по-сериозно да, да експанднем услугата и там. С подходящите партньори. Аз бих добавил, че на изложението специално за Унгария бяхме по покана на потенциални партньори. Да. Добре, ами успех ви желая и да се надяваме да се включите отново в, в, в нашите награди, този път в, в, в някои от другите категории. Вече сте били стартъп. Да. в категория старта. Благодаря ви, че, че гостувахте на подкаст Тайси а на вас, ако искате да ни гледате, може да го направите в YouTube и да последвате нашия канал Digital. Ако искате само да ни слушате, може да го направите в SoundCloud, Spotify, Google Podcasts и iTunes. Благодаря ви. До скоро!